Първият ми спомен е как влизам в детската градина в първа група или не знам коя група съм я. И ми е много трудно да се адаптирам и ми е много сложно и не знам, а веднага искам да имам приятели, разбира се, и да се присламча към някого. И отивам и докосвам едно момиченце, което беше седнало на малкото столче и я пипнах. Тя се обърна и едно момче, само младен, си спомням, че се казваше, се обърна и каза, а вика, не говори с нея, тя от циганетата. Как се грижа за здравето си, Натали? Ами, сега започнах да се грижа за здравето си, защото след всичко, през което преминах като емоции, нещата се променят в тялото ми, очевидно. Така че сега съм в, как да кажа, радикална промяна на моето здраве. Разбира се, искам да сваля малко килограми. Какво означава? Да поспортувам, да променя режима си на хранене, трябва да... тези неща. Спортуването е много интересна задача. Спортно ходене ще бъде при мен със сигурност. Не е много бързо, сигурно. Не е много бързо. Така. Световната здравна организация препоръчва 45 минути на ден. Между другото, аз ги правя, Бога ми. Аз ходя по толкова, но не е достатъчно, това трябва да променим режима на хранене и така нещата да се променят за добро. Да, това се случва, когато следващата филия, която искаш да изеш, си мислиш колко калории са, колко трябва да вървиш заради това да ги изразходваш и някакси сам, просто вече не ти се и яде. Да, така трябва да почна да мисля. Да, лекарите, на които винаги ще бъдеш благодарна, кои са? Има ли такива хора? За жалост не мога да кажа, че има лекари, на които съм благодарна. Защото не си боледувала. Да, но за това, което се случи и с баща ми миналата година, нали, съвсем за жалост не мога да бъда така откровенна и благодарна, защото то очевидно не беше с добър край за него. Знаеш, благодарна съм на заболекарите ми, които са много готини в момента. Така че може би на тях мога да благодаря абсолютно честно и откровено. Баща ти си отишъл от COVID? Мисля, че да. PCR-ите му бяха отрицателни, беше в пика на втората вълна, ноември месец 2020. Да. Имаше всички симптоми и разбира се, понеже беше в много тежко състояние, двустранна пневмония с енцефалит и предполагам, че PCR-а не е отразил вируса в носа, защото вече не е слязал надолу. Но пък седмица след като го погребахме, аз много се разболях. Изключително много. Изгубих всичко, както си е по книга за този вирус. И по-интересното, че пак бях отрицателна. И тогава и 3 месеца по-късно, когато си направих и антигенния тест. И какво беше? Нямах антигенния. Някакви такива безумия просто се случват в природата и телата ни.